ще играем СКБ с Векъм 991 в фарм и аз ще играя с Фъмпинг. Значи ние сме решили да играем 5 СКБ и една Hunger Games. Да. IP-то ще го има в описанието. Да. Кой да играем? Не знам, аз на джъмпа съм много далеч. Еха. Така. И... Ко прави този герой? Значи, аз съм... Остана някой ми служи Пъмкин. Вики, ти ли служи Пъмкин, бе? Да е готино! Ужас. Ей. Ой, някой ме спра. То може да се скача два пъти, верно. Ой, ще не, бе. Вие искам по-дай. Бум! Този близ, защо ни мре нещо? 10 000 пъти го удари. Падна. Защо зомби пиг ме бие? Защото си го ударил. Опа. Така. Не! Как да е такова? Бягай! Аз се катерят скъпо покрити. Ауч, не, иде. За сега съм убил 4 и... След маста за теб. Много лаги. Не! Ма не ми лага. Так, пасет майта гони. Не, това е друг. Още 5 пъти трябва да ги бием, но ще двамата са до там. Слагам ви тиква! Май. Май аз убих всички. Много пъти. Лайш, май. От тази тиква почти нищо не виждам. Знам. Ти ги слагах, нали? След 20 секунди. Чакай! Не, бе. Май ми се чури почти това. Остава само ето деца обоня. Браво. Не, бе! Браво. Война на малко съм. Аз трябва аз имам още 3 живота. Браво. Бягай. И чакай, опа. Ош. Какво правиш? Паднах без искам. Искам ти штука много. Имаш тиква на главата, ла. Оха. Вой, ох! Не! Остави. Не, ти парси много ден. Ужас. Чакай, костатка е. Не мога да бия. Чакай, нямам такова забиение. Ти мангал, че мене би. И чакай, прасета.
Бията се стиква. Ух. Ето ми е моята. Нищо не виждам. Знам. Това е идеята. Ох. О, Кога? спечелих. Бързо я пакнем, бързо я. Къде? Пам. Да. Не, нищо друго. Не бе, фарм. Не. Арес Тропикал. Не може да влизаме във всеки, затова че викам да влезем във фарм. Ами, хубаво. Не беше ще дойдат. А? Не трябва да дойдат малко и по-бързо. За да започваме да се бием. Аз не мисля да са само 2 СКБ-та. И аз така, защото Family Games се продължава 20 минути, ще бъде много. Иха. То джимп е горе-долу лесен. Ама ще излъви, не знам как се минават. Аз ще играя. Опа, хванах се. Не знам кой да играеш. Ах, още един само. Оха. След те някой са трябва да влезе в фарма. Идя, фак. Тук нали имаш някакъв начин да падаме отдолу? А, да. Не се чупиш. Това беше в темпъл. Не във всеки може. А, почва. Сървъра се казва Хазе, забелязали сте, колко пише отдясно. Май. Да, отдясно го пише. Ме такова, ако ме намериш, ще кажа браво. Худи, ако се качиш при мен, ще кажа браво. Става 10 пък някой. Окей. Да ги къртим. Бой! Ух. Отлично. Шарпни се да ме ближа. Що са за скелети? Имаме и ендерман. Много тъпо да имаше брал. Ти сблес ли си? Не. Добре. А, върнемо. Някакъв тук много яко лава. Той удара много яко лава. Хванете ендермана! Само са порстват. О, ще има голяма гонница с това. Гъвото. То с къде отиде? Нямам скъл долу. В някаква къща. О, бахти снайпера. Бой! Много мразя да се ендърмана. Фак. Само за телепортва е. Но той колко пири имаше? 64? 16. Не, 64. Яха. Айде, свършиха ли ти, бе? Свърши пирите. Още 2 пъти ще трябва да го убием. Виж кое имам във ръката си. Къде си? Ключик без кампана. От това. За тебе, за тебе! Пача борбата. Чакай, не му убивай, чакай. Няма такива. Не, изчакай. Да се шуфне. Хайде, готов съм. Да.
Много ближе. Ти си лудое. Не знам. Какво ще го сърца, бе? И да си годен, нали? Не. Ой, не, бе, спрямо, бе. Отново печелиш. Мир. Хубаво да е още една. Пак фарм. Този път игра с него. Покажи купените си герои. Ами, почти всички. Нямам робота и бикана. И тинти. Да. Ще разкираме. Да ме рандом. Охо. Така. Митко, ако се качиш при мен, ще кажа браво. Ама чакай, първо не дей гледа. Няма да. Хубаво да. Това е още двама, бе. Ари, идваш? Идвам. Къде си е? О. Къде избяга, бе? За тебе съм. Който се скрил там. What are we doing? Помощ? Помощ? Рип. Аз играх много с... Много зад неблока. Какво правиш? Кой ме стреля, бе? Какво ме стреля, само се чуя. То се спира. О. Просто сме го бил ни един подобен. Зади. То ще го бим лесно. Аз имам тинтите верно. Къде заметна този? Ме това го убиваме, само един живот има. Опа. Опа. И то се цепи. Бах, снайпера. Да, тук. Не си умирал. Ще си има пънч 2 лък. Не, то с кога дойде тук? Опа. Какво правиш, бе? Его. Къде? Бим си тук, май ще го убия. Ето го. Ябълка! Ябълки. Не, бе. Това беше супер честно. С едно бавно умирам заради ябълката. А? Скоро няма да умра. Що е? И заради една ябълка.
Леле. О, умрях. Скача там, бе. Ох. Не, ох. Браво, бе. Ай, последно. Не си тук. Бързо фарм. И пак скирби. Ху, ела пак да се опитай да нахваниш. Не. Ще прибира, бе. Опи. Да, то сега много се помира. Помните си нещо не съм видял. И този път сме с... След 8 долу. Опа! Има един трябва да го правя. Аз съм с някакъв пират. What the... Бе, литнах за секунда. Опа! Опа! Сори! Има някакъв пътен. Мляко. Бой по зомбито! Стрелям го. Ти два пъти оцели мене. Бой! Не. Трябваме златна ябълка. Имам само мляко. О, езе. Умря. Елати ми. Аз колко... 100 скелети нищо не бия, бе. Не знам. Аз загръв една дума. То се убих. Фоня там отгоре ли, бе? Той с лопата би повече от мене. Не знаем как го оцелваш някакъв. За тебе! Не бе, знаеш колко пъти оцели мене? Ох! Ах, на малко съм. Ауч! Ще горе цепи, бе. Бъркам ви. Не! Трябва да убием зомбито, че той е по-силно. Митко, ади бе! Чакай, че това ме прибиха, бе. Гледай го е зомбито и зади златна ябълка. Убий зомбито, бе! Бие го. Ами няма да... Сега ще да видим. Вече не го искам. Да, лопатката му прави повече демидж от моя. Ще смееш да ме удряш? Да. Убихме го. Ей. Аз съм на малко теч.
Качи. Не. Умре. Аз съм на 2 живота. Аз съм на 4. Еми, ай да, отивай го би. Не. Къде? Не ти е с дървета. Колко ти там е? Скача ми. Ябък. Малко е тоя. Той удари ли мога с 2 пъти, аз умирам. За тебе! Знам, че е зад мен, затова бягам. Искаш и вас да ябък, ева. Видам. А колко си, бе? Я го знам. Не сетне. Не! Мляко. Там вътре. Братвичка. Ами... Че така е малко това. И тя може ме пратва ли, бе? Такова да Не те бутнах. какво правиш ти, бе? О! Я бъдем си такова. Защо не я взех аз? Много хубаво! Да се бъгнеш, кажеш така. Да се чуваме силно на клипа. Моля? Хубаво, пиши лоби. Добре. Играем на Hunger Games и все толкова. Бум. Чай съм да... Чай съм. Хайди. Ох. О, парти! О, да! Кой ще играем? 2, сега 2. Фаст, бързо! Не си влязъл при мене. Знам, че си влязъл, карай. Ей! Мазньо! Да. Да. Ти си знае името е. Да, е. Коня. Ох, докеп съм. Найт. Ами, не си до мене. Къде си? Аз не те виждам. Има ли на са... Не, ще ходим. Под леда има честове. Там има прохубай. На са в момента където имаме на заряме. Виж ме. Аз искам да взимам честовете. Там. Момчено. След като вземем честове. Кнай тук беше. Ще го видя. Компас. Брат, лят нищо не взега. Аз взех някаква брадичка. Тук ще почне да бие някакъв магъл. Това ме е познато. Аз взех на брадичка. Бързо да хубавам на там, дет ми каза. Чакай, че... Нищо не взех. Някакъв се следи. Съм бахти бавния. Аз като така съм към ти стрим. Някакъв те следи отзаем, ще прибие. Да бягаме по-добре. Чакам боя. Так накрая. Бягам так. Къде си? Трябва да го бия тоя. Ох, тя че му бити мене някакъв има лък. Иш, не, аз умирам. Ох, удари ме, бе. Право е. Убили го. Ай, взех моята ми, бегай. И взех рибка. Бързо.
бързо съм на едно сърце. Следваш ли ме? Много епично. Аз умирах. Ама гъби! Какво не ми даде айтемите поне? Оф. Ето това не искам да я с тебе Hunger Games. Постоянно умираш. Нищо. Какво нищо? Дам ти силните айтеми и ти умираш, после и аз умирам. Нищо. Аз нямам начин да победата се игра. Само 9 човека сте. 8. Да, ама аз нямам хубаво оръжие. Щях да умря за каменен меч, взе го ти и после умря. И дай на друг. Сега ме е тъп. Много тъп. Какво не ми го даде поне? Защото ти избяга. И за кой не ми каза да се върна? Добре, Това не беше лично зад нас. дойдох чак до тук и нямам никакъв. Колай, казвай ми къде има чест сърпане. Ми... Реално, това няма нищо. Е, този дето... Някакъв идва. Този дето... Запръгвай. Спарта! Той ще ме убие, ако ме хитне още един път. Те могат да се забавят, дира. Да, следва. Спарта! Айде, край. Never. Убивата. Не мога да убия. Още Вече аз 5. печеля. Що? Така. Не. Това ми е познато. Ох, няма повече стрели. Не, има. Не. Не дей. Не. Няма повече стрели, май, аз ще гледам. Ама. Аре, бягай. Да, слушай, бече. Честно ли бе? Имам идея. Гоните. Знам. До тебе. Така. Пък ще го прикараш само, бе. Не. Гоните още. Сега имаш ли храна? Да. Той няма, не има още. Ай, къде се забутах тук? Следва ли му? Много ли е близко? Да. А? Много ли е близко? Ами, малко. Не много. Има едно прасе там. Прасето Гошо. Стрелята. Аз съм много бързо, някак да му се. Значи в момента си на 50 000 метра. Ще вземе един малко. Айде още ли. Айде още ли. Ай, бягай. Напред, като ако продължиш, ще намериш един чест. Има ли нещо? Не знам. Къде е честа? Не мога да го видя. Няма нищо. Айде бе, къде с другите играчи? Няма те. То също ли ме гони, бе? Не. Май се отказа. Някой изкопал гроб. Има чест, който няма нищо в него. Честно казано, няма никой от тебе. Има чест надясно. Видя го.
О, езве. Добре, вече имам малко голям шанс. А тук бях се катерил на тези гробчета. Не искам. Да. Те сгубиха. Някаква къща ли са? Да. Изгиват всички тя. Само някой дали ме издигне. Не. Айде. Те дали са силни? Не знам. Едно да я бият сега. Много са кефа. Остават 15. Миналия клип май не можа да го бия. Да го печеля. Аз казах го бия. Знаеш, там победих. 7 секунди. Файт. Ехе. Айш майко. Иди сам, иди че. Ама не от мене. Уф, само 3 сте. Аз искам да се сбият. Силни са тия? Да. Мисля. Абе, не гонете мене, бе. Ей, Гошо. Убийте са. Боя. По средата ли са? И дали ще бъде победа? Умрях. А не, победих. Winner is X Power Del L. Уху. Ама аз мислех, че умрях между другото. Защото ме хитнал. Явно съм оставил наполовин. Оставил ме наполовин сърце. Това беше клипа от нас с Веком 991. Той няма акаунт в YouTube. Не знам как се прави регистрация. Хаштаг 10. Ами да, това ще е. Айди, чоп.